селото. Скъпи приятели, днес ще ви представим как се подготвя една от традиционните български салати. Тя присъства във всеки наш ресторант, отивате Снежана. Стига сме говорили, нека влезем в ресторант и да представим нашия Jablocica, tamo ima dva kladenca, Megionizi jablocica, jablocica plod rodila, dve jabolki pozlateni, jablocica plod rodila, dve jabolki pozlateni. Това е жената от Студена кухня, която работи в най-българския ресторант Мегдана, град Пловдив. Днес ще приготвим млечна салата по българска рецепта. Продуктите, които са необходими за направата, са красна краставица и цветено кисело мляко. Няма марка, каквото и да бъде, ще стане хубава салатата, стига да се спазват точните пропорции. Ще го направим с отношение 1 към 1. 500 грама краставица с 500 грама цветено кисело мляко. Значи краставиците се изрежат, отдават се и се нарязат на гъбчета. Добре е предварително да бъде направен тази процедура, за да може да се изцеди, понеже знаете, че краставицата е създадена 90% с вода. Да може да се отцеди водата и да остане по-въздушно вещество. Значи изсипваме краставицата в по-дълбока кухня. Прибавяме цветенето. Подправките, които се слагат в млечната салата, задължително копър. Около 10 грама сол. Знаете, че солта не е много полезна. Много клиенти отбягват, затова по-малко сол се слага. Олио. И най-важното е разбъркването на тези съставки. Така, това е. Така, за украсата може да използвате стръкче марина, като канапе се слага. Това е млечната салата. Може да бъде подправена и украсена по различни начини, като най-добре е с стръкче копър, понеже това е една от основните подправки. Също така може да бъде поръсена с малко орехи. Ето това е нашата млечна салата в най-български ресторант. Лесна и много вкусна. Не си го продавай колочи палико, мама не ме дава коло за тебе. Не си го продавай колочи палико, мама не ме дава коло за тебе. Поме ани одиш коло, руйно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш. Поме ани одиш коло, руйно вино пиеш, дома рано не си одиш да спиеш.
фалико.